Това, което вие демонстрирахте в момента, това е, мога смело да кажа, висш пилотаж в това изкуство. Аз съм изключително впечатлена от вас. Толкова истински, може би нищо до сега не ме е развълнувало. И така ме омагьосахте, че аз влезох абсолютно в вашия филм. Знаеш ли, Константине, ти рискува много. След малко ще видим дали си рискувал правилно, защото това е един прекомерно драматичен образ, който ти игра тук. Особено пред публика, която като види човек с червен нос, иска да се смее. Освен ако не е Иван Славков, разбира се. Риска си струва ли се или не, ще разберем след малко. От мене се разбра едно огромно, искрено, да. За да може едно изкуство да развълнува истински, то трябва да може да те накара и да се смееш и да плачеш. Ти успя да го постигнеш. От мен е категорично, да, категорично. Има да и от мен. 3 пъти да. 3 пъти да. Браво! Константин Стоянов изненада, въодушеви и впечатли журито с необикновеното си изпълнение. Общо 12